Здравейте, мили деца! Аз съм Каролина и днес ще ви прочета Замръзналото кралство. Нека да започваме. Замръзналото кралство. В кралство Арендел, сгушено сред далечни планини, живееха две сестри. По-голямата Елза имаше специален дар. Тя владееше студа. Елза умееше да създава приказни творения от сняг и лед, а по-малката й сестричка Анна обичаше да играе сред пухкавите преспи. Ала един ден Елза неволно нарани сестра си със своето ледено вълшебство. Така кралят и кралицата разбраха, че този дар може да бъде опасен. Затова от този ден насетне Елза трябваше да носи ръкавици и да се старае да потиска вълшебствата си. А най-лошото от всичко беше, че нямаше да може да си играе с Анна. Времето летеше, годините минаваха и заради злощастия инцидент двете сестри живееха разделени, но пораснаха и станаха красиви девойки. Беше дошло време Елза да заеме поста си като кралица. На церемонията Анна гордо стоеше до нея и тук поглеждаше към един от гостите – Ханс. Този младеж бе успял да спечели сърцето й. Помежду им беше пламнала любов от пръв поглед. Още щом го зърна, Анна разбра, че Ханс е най-прекрасният човек на света. Беше сигурна, че им е писано да бъдат заедно и искаше да се омъжи за него. Затова го представи на Елза, но кралицата категорично възрази. Сестра й и Ханс се познаваха едва отскоро. Объркана, Анна хвана Елза за ръката, за да й помоли да й разреши да се омъжи, но неволно дръпна ръкавицата й. Ледената магия на кралицата се отприщи пред очите на всички в залата. Обърканите гости уплашено наблюдаваха как всичко наоколо се вледенява. Судът плъзна и навън. Стигна до пристанището и заледи водата и корабите, плаващи в нея. Цялото кралство Арендел бе сковано от страховита и безкрайна зима. За втори път в живота си Елза беше оплашена. Не искаше да нарани никого, затова реши да напусне двореца завинаги и заръча на всички да стоят далеч от нея. Но Анна не смяташе да я слуша. Тя остави грижата за кралството в ръцете на Ханс и тръгна да търси сестра си. Елза беше стигнала чак до Северната планина. Там, без да се страхува, че ще нарани някого, тя се отпусна, освободи вълшебните си сили и издигна великолепен дворец от лед. След заскрежения пейзаж на планината, красивото й творение блестеше, сякаш бе сградено от диаманти. А някъде по пътя Анна срещна едно симпатично и забавно момче на име Кристоф, чийто най-добър приятел беше Елена Цвен. И макар и двамата да й се струваха малко странни, принцесата успя да ги убеди да й помогнат да намери Елза. Но пътят им нагоре в планината гъмжеше от опасности. Планинските пътеки бяха дълги и уморителни, но пък бяха усеяни с чудни зимни творения. Докато вървяха, срещнаха един говорещ снежен човек. Казваше се Олаф. Той обеща да заведе и тримата пътешественици до замъка на Елза. И така, най-сетне стигнаха до сияйния дворец. Наистина беше великолепен. Олаф, Анна и Кристоф се изкачиха по бляскавото ледено стълбище, което сякаш бе направено от кристал. Принцесата истински се вълнуваше. Радваше се, че ще отведе сестра си обратно у дома. Ала Елза не смяташе да се връща в Арендел. Страхуваше се
да не нарани сестра си и народа си. Земята в кралството беше сковано от вечен студ, а Елза не знаеше как да го премахне. Анна обаче не се отказваше. Протягаше умоляващо ръце към Елза и настояваше да се върнат у дома. Сестринските молби обаче само ядосаха Елза и към Анна отново полетя леден лъч. Този път магията я оцели право в сърцето. Леденото вълшебство щеше да я погуби бавно, но сигурно. Ала макар и да трепереше, смелата принцеса не се предаваше. Въпреки болката, тя не смяташе да си тръгне без Елза. За да я отпрати, кралицата създаде огромно снежно чудовище. Нямаше как новодошлите да му се противоречат. Анна го замери с снежни топки, но това само разгневи страшилището. Всички трябваше бързо да избягат. Ханс обаче беше в планинския дворец на Елза и заедно с войниците си се бореше срещу снежния гигант. Съществото се опитваше всячески да ги спре, ала най-сетне те успяха да заловят кралицата, далеч от ледения й свят и свободата. Властта на Елза щеше скоро да се стопи. Войниците върнаха Елза обратно в Арендел и я заключиха в килия, където оковаха ръцете й с тежки вериги, за да спрат магическите й сили. Единственото, от което се вълнуваше Елза, обаче беше къде е сестра й. Анна не се беше завърнала от планините. Навярно всичко беше загубено. Или не съвсем, защото Анна пристигна в Арендел, заедно с Кристоф и Свен, за да развали ледената магия, както и бяха заръчали троловете. Необходима беше само една целувка от любов, ама Ханс не желаеше да й помогне. Не я ли обичаше вече? Защо се държеше така? Ханс изобщо не го беше грижа за Анна. Интересуваше го само престолът на Арендел. За да се възкачи на него, трябваше да се отърве и от двете сестри. Без да поглежда Анна, Ханс загаси огъня в стаята, така че ледът да обгърне сърцето й още по-бързо. Но Анна не беше сама, защото Олаф я бе последвал и старателно се опитваше да разпали огъня. Снежният човек не губеше надежда, защото знаеше, че Кристоф ще дойде за помощ. Именно той беше човекът, който истински обичаше Анна и затова беше препускал със Свен в студ и мраз, за да я спаси. И така Олаф помогна на Анна да се изправи и да посрещне Кристоф. Ала малко преди двамата да се целунат, Анна видя Елза, която бе успяла да се измъкне от килията си. До нея стоеше Ханс, който беше вдигнал меча си, за да посече. Без да се поколебае, Анна безстрашно се хвърли пред сестра си, за да я защити. И мечът се счупи на две. Този жест на истинска обич бе развалил ледената магия и сърцето на Анна топтеше по-топло от всякога. Слънцето засия отново и Арендел разцъфна за нов живот. От този ден насетне вече всичко щеше да бъде наред. Елза с усмивка създаде снежно облаче за Олаф, за да може веселият снежен човек да се разхожда навсякъде из кралството. Чезне снегът и слънце небето огрява. В щастие топло сърцата топтят, сестринска обич зла магия стопява и утре ще бъде по-хубав денят. Това беше приказката за замръзналото кралство. Надявам се да ви хареса и ако искате още такива приказки и разкази, се абонирайте за моя канал и това беше от мен. Чао!